Здравейте и честита нова 2017 година! Искам да ви пожелая това да бъде една от най-прекрасните години в живота ви до момента, като ще отпразнуваме с едно клипче, което комбинира тези три прекрасни маникюра. Тъй като не успях да ги пусна по-рано, затова ги получаваме сега. Първият маникюр, който ще направим, е този приятен тюркуазено блестящ маникюр, който се прави изключително лесно. Както виждате, показвала съм какви точно лакове се използват. Върху вече е така направената основа с безименен и среден пръст в тюркуазено синьо, другите в черно. Започваме да нанасяме диагонални или вертикални черти. Като използваме сребърен лак за самият маникюр и като цяло това, което се случва, е да направим лакът максимално лесен и максимално ефектен. Като нокът с нокът еднакви няма. Поставяме самите черти така, както на нас ни е най-удобно и най-много ни харесва, като това са нашите три цвята, с които работим. И ето, по този начин се получава този изключително ефектен, красив и наистина блестящ и уникален маникюр, който запечатваме с прозрачен топ лак, за да бъде още по-красив. Следващият маникюр, който ще направим, е този изключително елегантен черен матинен маникюр. Като основа сме използвали Golden Rose с плоска четка номер 05, червен лак, без значение какъв точно, важното е да е ярък, черен лак, матиращия лак на Golden Rose, две такива малки красиви цветленца и мънички перлички. Използваме също така тънка четка, за да може да направим самата червена извивка отгоре на самият нокът. Като се стараме тя да бъде максимално по средата на нокътя и това продължава по пръстите, по които работиме в момента. Ето, по този начин трябва да изглежда в момента, в който червеното е готово. След това директно с четката, тъй като имаме стабилна ръка, започваме да поставяме черния лак. Като както виждате, в случая, конкретно с този черен лак на Golden Rose, самата покривност не е чак толкова добра, затова минаваме два пласта. След това запечатваме маникюра с матиращия лак, така че да се получи по-изтънчен и по-изискан като краен ефект. В момента, в който матиращия лак е готов, започваме с поставянето на лак, отново матиращ, за да може да прикрепиме самите елементчета към нашия маникюр и започваме да поставяме старателно и внимателно, като формата може да си изберем ние самите. Важното е тези два пръста да се получат еднакви. И това е. Това е целият маникюр. Изключително красиво и наистина ефект. Последният маникюр, който ще ви представя, е самото празнуване и идването на 2017, като там ще направим една заря. За целта използваме черен лак, отново два пласта от него и акрилни бои. Синя, бяла, оранжева, жълта и червена и две тънки четки. Като самата заря се прави директно с акрилната боя, като е важно да я направим от центъра навън. Така че да изглежда все едно, че зарята избухва върху нашите пръсти. И тъй като това отне малко повече време, сега ще има малко магията на YouTube и за това ще покажа само един от нотките и как съм ги направила. На средния пръст ще изпишем 2017. Както виждате, на дясната ми ръка маникюрът ми си отиде, но успях да запази този на лявата. Така че следващите дни ще получавате маникюр само за къси ногти. И това е. Това е нашата заря. Това е честита 2017. Изключително празнично, изключително красиво и свежо като маникюр. Трябва да бъде запечатано старателно, след като самият акрилни бои изсъхнат с топ лак, така че да може нашият маникюр да бъде максимално траен. И това е. Маникюрът ни е готов. Три уникални варианта за посрещането на новата година, които може да се случат и следващата. И отново пожелавам ви една изпълнена с много лични и професионални успехи година и не забравяйте да се усмихвате. Също така не забравяйте да проверите другите видеа на каналът ми и да се абонирате, тъй като продължаваме с нови сили и през новата година.